Здравейте! Това дори не може да бъде пловдивско събитие. Не сме изчакали задължителните 15 минути, но държим всичко да е точно и по план. Пловдив's Finest. Легендите на Пловдив срещат новото поколение таланти. Такъв е надсловът на днешните срещи. Така, отношението между артиста и собственото му време и място обикновено са много сложни, но можем да предположим, че място като Пловдив влияе изключително много на твореца, роден тук, дори и той самият да не желае. Пък защо да не желае? Ето на тази връзка ще са посветени следващите ни срещи тук в МОЛ Пловдив, едно съвременно средище в древния град, както за развлечение и за шопинг терапия, да речем, така и за културно споделяне, каквото предстои сега. Първите две дами, с които ще ви срещнем, са доста трудно поставими в една равнина. Те се творят в различни жанрове, с различни почерци, но пък са еднакво отличими така, на обобщения музикален пейзаж. И двете са изключително ярки. Едната е джаз изпълнителка, водещ и автор на радиопредавания по Джаз FM, основателят и сърцето на Пловдив Джаз Фест, чието 10-то издание се случва през цялата година, но предстои ядрото му съвсем скоро. Другата е фронт дама на банда от космонавти, с които много обича да се габарка, за да им показва колко ги обича. Освен това е актриса, изпълнява главни роли в мюзикали, в театъра, в киното, дебютира скоро. Какво още? Има си собствено име, но предпочита да се представя с това на баба си. И така, да заповядат на сцената Мирослава Кацарова и Юлия Йорданова, по-известна като Керана. Здравейте! Няма да ми кажеш името и ти го каза. Не трябваше? Не. Простете, но нали така се представяте в... Здравей, Мирослава. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Много ми е приятно. Мене също. Та защо да не произнасям името ми? Защото това е идеята на псевдонима. Да мога да запазя някаква анонимност и, например, ако искам да отида да си пусна микробиология, например, да не бъда директно разпознавана. Което ми се случи всъщност веднъж. Отидох силна вилна. От 2 години ме мъчи ужасен синузит. Абсолютно съм очаквала, че не сте дошли за това, нали, да ви разказвам за моите здравословни проблеми, но от 2 години имам много лош синузит и веднъж отидох да си давам точно микробиология, за да разберем какъв е проблемът. И жената среща само погледна и ми каза: Аз знам коя сте вие. И аз, нали, седя, държа си шишенцето с плюнки и тя само погледна името и каза: Не, объркала съм се. И това всъщност е идеята, заради която излизам с псевдоним, за да мога, като давам шишенца с плюнки, да не ме разпознават. Добре, значи, ако някой от вас е микробиолог, да знаете, че тук не познавате тази изпълнителка, както и да е. Имаме серия от въпроси, които са свързани с Пловдив, тъй като Пловдив сега ни е темата на разговор, или поне така ще се опитаме. Извън микробиологията ще имаме и тема Пловдив. Как бихте описали Пловдив на човек, който не знае нищо за този град? Кой ще започне? Аз поделих една много лична история, така че можем да дадем Айде, аз ще започна, ще продължа тогава след личната ти история. Аз не искам да се опитвам да обобщавам този град с някакви много големи детайли, защото това е град, който непрекъснато се променя. Защото това е град, който е много толерантен към различните общности от самото създаване на това място. Това е град, който по някакъв начин съдържа в себе си различни култури, променял се през вековете и сега, както казваше един от важните художници на Пловдив, Слона, Жоро Слона, той казваше: това е град, който има патина. Защо е така? Защото всички културни и исторически натрупвания в този град влияят тук и сега и на нас. Тези, които изобщо не си даваме сметка под какви различни животи под нас са се случвали и са се развивали. Пловдив за мен е едно безметежно място. Това е мястото на южната бавност. Мястото, в което аз, когато се разхождам през есента и пролетта, усещам разликата
между София и Пловдив, защото тук има такива междинни сезони, за разлика от София. Сега, например, като се разхождам през по-есенните дни, усещам уханието на чушки, печени от къщите, усещам влагата, кестените, които се търкалят по земята. През пролетта пък ми е приятно да наблюдавам новата светлина. Може би не случайно Пловдив е града на художниците, защото тук светлината е като никоя друга. Може би малко си прилича с тази на Рим. И другото, мога да кажа, че Пловдив е място, където с удоволствие човек може да твори, тъй като тук се чувстваш достатъчно уединен и достатъчно свързан с всички останали, колкото и парадоксално да звучи. А пък иначе за мен Пловдив е родния ми град. Града и на майчината, и на бащината ми линия. И много обичам Пловдив, защото това, както пък друг поет казва, е град за завръщане. Аз винаги се завръщам в Пловдив. Пловдив е градът, в който съм родена, но нещото, което ми е най-специално за Пловдив е, че тук всъщност са хората, едни от хората, които най-много обичам. В това число не е семейството ми. Нали? Не, че не ги обичам, не разбирайте погрешно, просто те не живеят тук. Никой от тях всъщност, но въпреки това с хората, с които работя, съм успяла да изградя някакво семейство и по някакво интересно стечение на обстоятелствата те всички са тук. И честно да си призная, ти също си учила в английската гимназия, нали така? Да, само че много по-назад във времето. Не е била чак толкова назад. Изобщо даже не мисля така. В каква паралелка си била, ако мога да попитам? Аз съм първата година, всъщност третата година, в която в английската се появиха френските паралелки. И мога да ти кажа, че това беше нарочно от моя страна, защото в моето семейство се издигаше в култ френски език. Аз го учих от малка, но тогава защо беше така? Защото в Пловдив е този много прочут френски колеж. Чувал ли си за него? То от средата на миналия век, където много готини хора са учили и са получавали... Било е престижно, като знак на престиж. Да. И много, много важно, много полезно. Да. И знак на растеж интелектуален, защото престижността понякога не винаги е право пропорционална на другото. Да, френския беше моя език. И все още го обичам много. Това е чудесно. Но ме набутах, аз бях с немски език, учих немски, изключително много го мразех, но до ден днешен смятам, че едно от най-големите ми постижения е да науча немски език и съм изключително щастлива от този факт, че ми се наложи не по мое желание да го науча. Но тогава, когато учех, аз си мислех, че като всички мои съученици ще замина, което всъщност направих. Заминах и учих навън и живях някакво време в Германия, след това живях 2 години и половина в Тайланд и всъщност аз винаги съм си мислила, че няма да живея в Пловдив и че ще живея някъде другаде. И всъщност съм изключително щастлива, че се върнах и живея в Пловдив. Кючука. В Кючука. Добре, че си имаш космонавти, защото... В най-хубавия квартал, противно на това, което всички други казват. Кючука е много хубав квартал и много съм щастлива, че точно там си живея. Прекарвам много малко време там, тъй като имаме страшно много работа. Сигурност, да. Но интересното е, че колкото и проблеми да имам с Пловдив, защото определено има неща, които много ме дразнят в градоустройството, в това, че клубната култура не е достатъчно развита, в това, че операта няма собствен дом, което е изключително фрапиращо, такъв град с такава опера като институция, която прави такива постановки, каквито прави да няма собствен дом и да се помещава под наем. И някакви такива неща, но въпреки това Пловдив е моят дом, моето начало, моят корен и мястото, на което се завръщам. И когато толкова дълго време скитах и се опитвах да намеря нещо, което всъщност е трябвало да търся в себе си, а не в мястото, на което съм била и се върнах тук. Класика. Да, аз съм едно голямо клише, искам да ви кажа. Едно истинско клише. Да, но това е за мен Пловдив. Вън от клишето сте и двете, затова е много хубаво да ви съберем така.
с различната ви изразност. Виж колко хубаво се допълвате. Аз очаквах, че по-късно ще настъпи този момент, в който аз мога да се оттегля, но вече настъпи. Вие си говорите помежду си. Ние можем да си говорим. А може ли един град да бъде едновременно и столица, и провинция? Как смятате? Аз много дълбоко вярвам, че Пловдив от периферия се е превърнал отдавна в център. То това е да бъде едновременно и столица, и провинция. Освен това, Пловдив притежава точно тези черти. И на провинция, и на столица. Да. Защо? Не го казвам провинция в лошия смисъл на думата. Точно обратното. Провинцията съдържа в себе си това спокойствие, тая лекота, с която можеш да се движиш по улиците, да мечтаеш, да се изолираш от тая градска лудост, която е обсебваща в големия град, в много големия град. Докато в Пловдив има едно такова изконно спокойствие, една безметежност. И мен точно това много ми харесва, типична за провинцията. От друга страна, Пловдив се превръща в център поради много причини. Една от тях, разбира се, е културата. Без да използвам вече това клише Пловдив европейска столица на културата от 2019, защото всички сме свидетели на факта, че това се оказа едно малко противоречиво събитие. Нали, даже опера да ни направих. Сега аз няма да разказвам за проблемите на Пловдив Джаз Фест, но такива, разбира се, има. Хората може би виждат само това, което е лъскавото, привлекателното. Онова, което е невидимото, е огромният труд, който си остава за нас, проблемите, които си остават за нас, но пък това превръща Пловдив в център, защото тук наистина се оформят среди, творчески, културни и така нататък, които са мощни и влияят на цялостния културен растеж изобщо в България. Не само на Пловдив, не само на региона, не е регионално. Колкото и да се опитваме да казваме, че това е едно, все пак, не е столица, това е някаква провинция, аз смея да твърдя, че когато правя селекцията на Пловдив Джаз Фест, този джаз фестивал се превръща в столица. И няма компромиси. И такъв ще бъде и 10-тия джаз фест. Със сигурност. Това е, което мога да кажа. Ето и самото понятие провинция напоследък е придобило такъв пиоративен отрицателен смисъл. Винаги цитира преди малко Александър Секулов. Той пък има една книга "Възхвала на провинцията", в която изявява точно тези фактори, за които говориш. Ирония и самоирония трябва да проявяваме от време на време. Ето, самоиронията е нещо типично за Кирана и за нейните космонавти. Като си говорим за Кючука, добре, че имаш космонавти, защото само по въздух е достъпен сега този квартал, нали? Да. Абсолютно, да. През цялото време лятото, където има страшно много хора, ги няма. Нали, са се изтеглили и аз си карах между Кючука и други градове и си казвам, в момента има задръстване в 1 часа на обяд. И е август месец. И изобщо не ми се мисли какво ще правим септември, октомври и нататък. Много се моля, да знам, тръпна в очакване, да види какво ще ни се случи. Също така, мисля, че в Пловдив в Кючука трябва да предложат и двуетажно паркиране. Тъй като скоро няма да... Аз не знам къде... Аз нямам представа къде ще си паркирам колата скоро. Аз по никакъв начин. се съмнявам да се случи това нещо в Пловдив и изобщо в Кючука. Да. Ама нищо. Няма да говорим за проблеми, освен в автоироничен формат, но... Аз основно... Хората имат една много интересна представа за мен, че аз съм много позитивен човек. Не. Не е ли така? Не. Ужас. Не, аз съм песимизма в костюм. Просто аз през цялото време винаги съм негативно настроена, винаги говоря за смърт, болести, такива позитивни неща. Но аз си мисля, че като говоря за тях и като ги споменавам, и те няма да ни се случат. Да, и аз така ги отблъсквам. Затова аз превентивно говоря за тях. Но да. Суеверната и лоша Кирана. Едно, може би, непознато лице, което ще изявим сега. Суеверна не бих казала, даже въобще. Щом твърдиш, че изричайки лошите неща, те няма да се случат. Имам чувството, че така се приготвям към тях. Че се приготвям срещу това да ми се случи нещо такова. Споменахте една и съща гимназия, не голяма разлика. Разбира се, в случая няма голямо отстояние между вас. И двете сте в зенит на развитието си.
Какво бихте си споделили една на друга като нагласа към сцената в България, в Пловдив? Ако говорим за културния алманах на Пловдив, ако говорим за развитието на музикалния бизнес в момента. Значи аз първо искам да кажа, че Керана е страхотна певица. О, да. Много благодаря. Да. Това Ама нещо... като глас само или... На всички искам да го кажа. Защото когато човек излиза на сцената, той преди това е преминал през един огромен път. Това, за което отдеве казах, невидимите неща, които преживяваме и ни се случват и с които се борим ежедневно и денонощно всъщност, никога не излизат на преден план. Това, което искам да кажа на всички е, че музиката и изкуството е работа и то струва пари. Значи, не го казвам случайно, казвам го, защото аз съм много възмутена от множеството безплатни събития по градовете, Пловдив, София и прочее, които обезценяват труда на едни хора, които жестоко се трудят. Аз слагам себе си също в това число, но тъй като Керана е един млад човек, когато аз харесвам като артист, аз съм я гледала съм те, знаеш къде? Къде? В Евита съм те гледала. Просто Много страхотна роля правиш там. Благодаря. Както и съвсем наскоро ме поканиха да гледам Семейство Адамс, където също, но Евита ми беше много впечатляваща Много с присъствието си, с гласа си, с овладяната вокална техника. Казвам го, защото за да се случи всичко това, това момиче е работило страшно много. И тя сега жъне успехите си, защото е работила и мислила за всичко това денонощно. И за това не заслужава нито един артист да бъде поставен в ситуация на това да свири, пее на една сцена и хората да имат безплатен достъп до това. Разберете, че изкуството е работа. И като всяка работа, това се заплаща. Това е, което искам да кажа във връзка с Керана и с нашите проблеми. Имаше такъв възглас, артисти го слагаха в профилната си снимка в социалните мрежи. Изкуството е работа. Особено по време на пандемията беше станало много... Може би над всичко това, което като плод на пандемията се появиха тия безплатни събития, фестивали, които наистина това е девалвация на всичко. На културата, на изкуството, на труда ни. Нали знаете за този кратък виц, ще го кажа, когато един професор бил поканен да свърши една работа и те му казали: моля ви се, професоре, само вие ще може да ни спасите в ситуацията. Колкото искате пари, толкова ще ви платим. И той казал: окей, добре, 1 милион струва труда ми. Той отишъл за 1 минута, оправил всичко, решил проблемите и те казали: как за 1 минута 1 милион? Ами той казал: аз за тая 1 минута цял живот съм работил. Така че това е артиста също. Да, много често. При мен има много интересен феномен. Хората често идват и ме питат какво работя. И аз им казвам: това работя. И те ми казват: да, ама през другото време какво правиш? Така. И аз им казвам: вие нали не очаквате, че единственото работата ми е съсредоточена само в това да изляза на сцена, да изпея нещо и да си тръгна. Редовно ме питат, минавам в някаква сграда, те ми казват: в някой от офисите ли работиш и така нататък. Я се опитам да им обясня, че всъщност, за да работи това, което работи, то е плод на наистина много усилия и много труд, и е напълно разбираемо хората да не осъзнават точно какво е, защото всеки един човек не знае какво стои зад работата на друг човек. Нали, какво имаме представа, например, един зъболекар, какво му представлява подготовката, или примерно един оператор, какво точно представлява техниката, която има. Виж, за операторите там наистина е лесна работата, няма проблем. Да, нали, просто слагат камерата и след това приключват. Но просто е много по-сложно, много по-комплексно, има страшно много чисто организационна част и чисто част, която е свързана с бумащините и това легално нали, да обезпечиш и да обясниш в какво се състои твоят труд и да си легален, нали, пред НАП и всичките... Да, даже и това.
Даже. Но също когато пишеш, примерно, собствена музика, ти трябва да седнеш, да напишеш тази музика, да напишеш текста, да го аранжираш, да след това да отидеш да я запишеш. Целият този запис трябва да мине през обработка, микс и мастър. След това цялото това нещо да решиш как да го качиш, нали, да намериш дистрибутор, който да го качи, след което да му измислиш клип, да решиш какъв да е клипа, да намериш оператори, които да го заснемат и те да стават същевременно така, Никола. Къде си? Ето те, прекрасен, да. След това нещо трябва да се монтира, нали, постпродукцията, която следва. След това също трябва да бъде качено, трябва да бъде рекламирано навсякъде. И това е един толкова дълъг и досаден процес, който, честно да ви кажа, аз исках просто да пея. Разбирате ли? Аз исках просто да пея. В момента вися през 2 дни в НАП, обаждат ми се, искат някакви неща от мен, питат ме на какъв прак се осигурявам и някакви такива неща, пише фактури. Аз съм написала повече фактури, отколкото песни. Аз исках просто да пея. Разбирате ли? Не искам да се занимавам с нищо от това, но за съжаление, през по-голямата част от времето се занимавам с това, което е... Може да си представиш, че Мирослава като организатор и на събития даже не искам и да си в подобна степен не по-добре да си представи. Много, абсолютно някаква работа, която по-добре пей. И някакви хора ти звънят и те занимават с някакви неща, които тотално и то най-разни и разнообразни, свързани от техническото обезпечаване до някакви... Тук влизаме в една тема, дето няма да я продължа. Защото просто ми се иска този разговор да продължи в една по-лека посока, такава, че да може хората да по някакъв начин да разберат, че зад целият този труд, дето хвърляме, в крайна сметка се крие една осъществена детска мечта. Защото аз съм много, много благодарна на този живот, че аз имам възможност да пея, да се занимавам с музика, да разказвам за нея, да ме слушат как говоря, как пея. И благодаря на Господ за това. Още повече, че нали, ако трябва да бъда някакси по-критична в случая, трябва да ви кажа също така, че тъй като моята работа е свързана с джаз, това е една специфична жанрова посока. Тя вече много, много започна да се променя. Музиката започна по-често да се нарича не толкова джаз, колкото импровизационна музика. И в този смисъл искам да ви кажа, че ние сме най-големите бездомници. По-бездомни от операта в Пловдив. Да, това е истината за всички джаз артисти в България. Това е една много дълга тема. Аз просто само откривам пред всички тук, за да знаят как стоят нещата зад един лъскав джаз фестивал, зад една лъскава джаз група, която излиза и пее и свири готино. Какво се случва обаче? Как се решават тия проблеми? И как се налага да бъдеш изключително силен като личност, за да преодолееш цялата тая гадост и въпреки това накрая да излезеш на сцената и да пееш. И то с кеф. Нали? Това е. Но и този момент на излизане на сцената също е достатъчно наситен и дори само той да е отново си заслужава човек да се замисля. Тези хора, това е час и половина, в които нали, вие сте в някакво дуенде, предполагам, вие сте в особена ситуация, дали ще сте нежни или ритмични, дали ще ритате във въздуха, нали, това също е много съществено. И това също е физически труд. Точно за това те посочих, защото аз съм много впечатлена от движенията ти на сцената. Абсолютно. Тук мога да кажа, че няма друг като теб. Много благодаря. Мисля, че това едно време тренирах карате и след като разбрах, че няма да ме бива за състезател и кариерата ми на каратист няма да продължи, реших, че поне трябва по някакъв начин да ги екстраполирам на сцена и да ги използвам като вид хореография. Не знам доколко. Получавате се. Благодаря. Получиха ти се нещата. Както казваше Колю Карамфилов. Дано, надявам се. Надявам се и това е една от причините, поради която не мога да изляза приятно облечена на сцена. Никога. Винаги, аз ги наричам работни дрехи и те винаги трябва да са много удобни и да издържат, нали, на цялото това напрежение. Никога и от време на време с Васко Василев, като правим с него концерти, и ми е много хубаво. Излизам на сцена и съм красива. С рокля, с токчета. Ти винаги си красива сега. Благодаря.
Просто е така. Това е защото идваме от едно и също място. От Пловдив. Точно така. Но от време на време, след негови концерти, излизам, попявам си, и слизам от сцената и си викам, ма то много хубаво. Излизаш елегантно облечен, пееш малко, слизаш, нито си потен, нито си кален, нали, защото и си казвам, и то можело и така, защото с моята група, като отидем на концерт и след това да имаш чувството, че си копал, нали. Пряко мога да го сравня, защото дядо ми така смята, че това е начинът, по който трябва да се забавляваме и семейството да се свързваме, като ходим да копаем заедно. Те са много яки твоите момчета. Така е, да. Абсолютно е така. Въпреки, че от време на време... Те са някои от тях джаз артисти все пак. Преслав и Бобчев са много... Джаз. Много са джаз настроени. Да. Бобчев в колата си има само две честоти. Джаз FM и Вероника. Това е. Вероника. Не се шегувам абсолютно. То просто се сменя от едното до другото. И както изведнъж слуша някакъв джаз, ама то не е, нали... смут джаз, такъв, който да си пуснеш и да е такова. А то е някакви хардкор импровизации, където просто се случва, нали, те са много приятни. Бибоп, хардбоп. Бибоп, абсолютно, където да отидеш на концерт, но това да го наблюдаваш как се случва и как си подава. Не, то се случва в колата, увеличено, и той ги знае наизуст и си ги припява на всичкото отгоре. И кара, и и се пее това нещо цялото. И ние просто го молим, ако може, нали, да се слуша след като ние слезем от колата, защото той настоява да си го и припява. Но да, те са много истински джаз музиканти, но не случиха на вокал просто. Момчетата не случиха на вокалист. Преслав дори често се изявява на джем сешените след Пловдив Джаз Фест, след концертните вечери в Бибоп кафе. Той се изявява постоянно. Да, той и Преслав, и Бобчев си свират на джемове, редовно. Аз ги познавам оттам, защото те... Много се извинявам за което. За кое? че ги познавам. Не, аз сега не ги познавам. По-добре, много добре. Нека така и да си остане. Да не влизам на тона. Но да, знам как свирят. Това ми е работата, да наблюдавам какво се случва на българската джаз сцена също, нали, не само на световната. Но това са чудесни музиканти. Абсолютно е така. Чудесни музиканти. Даже Преслав има и албум. Даже Преслав миналата година свири на Пловдив Джаз Фест преди Теодоси Спасов. Успяхте да го свалите на време от сцената, нали? Свалихме го, да. Добре. Помолихме го да спре. Платихме му, за да спре. Преслав, нашия саксофонист, той е много опасен. Не можеш да го накараш да спре да свири, не можеш да го накараш да слезе от сцената. И като сме на големи фестивали, много се притесняваме, че той има пас и може да влиза навсякъде. Веднъж така се беше качил на сцената на Остава и те много искаха да го свалят, но той не слезе. Той просто не слезе, той си свирише до края с Остава. Да, те пречат саксофонистите много понякога. Много пречат. Аз затова имам двама. Тук има ли саксофонист? Ако има, веднага да го затворим. Къде е? Той сега си мълчат, защото ги е страх. Какво мислите за музикалния пейзаж в Пловдив? В културния алманах на Пловдив има ли достатъчно музикални събития от различни жанрове? Може ли да се почерпи един жанр да научи нещо от другия? Вие една от друга бихте ли научили нещо? Не във вид на съвет едно към едно, но някакъв вид опит. Аз много вярвам, че човек, докато е жив, трябва да не спира да учи. Аз непрекъснато уча и трябва да си призная, че работя с музиканти и артисти, които са значително по-млади от мен, но аз се уча от тях до ден днешен. Преди артистите, с които работех, бяха по-големи от мен и пак се учех. Така че аз, например, от Керана бих се учила на това как излиза на сцената като царица. Това много ми харесва. Да се величая. Не, просто ти имаш осанка, която... Аз пак казвам, че съм те гледала в операта сега, нали? Не съм... Видях само клипчета, понеже те следвам в Инстаграм и видях какви работи правиш иначе на сцената, но не съм те слушала още на живо в този смисъл. Знам, че ще е готино, но това много ми харесва. Харесва ми, когато един артист излиза на двата си крака пред хората и не му пука и може да направи това, което иска да направи и го прави.
Това много ми харесва. И това е първото нещо, което уважавам у един артист. Първото нещо. Начина, по който застава пред публиката си и е готов да поеме всичко обратно от публиката си и да й го върне. Това е нещо, от което аз смятам, че трябва всички да се учим и в Кирана го има. Много, много благодаря. Да. Аз не съм сигурна дали винаги успявам да се справя, тъй като много често в началото се притеснявам. И много често също ни се налага да излизаме на сцена, където прекрасно е чувството, когато хората, които са наистина големи фенове, искат да те чуят. Да. Едно от най-трудните неща е, когато излизаш на сцена поради някаква причина и хората, които са отпред, не са сигурни дали искат да слушат теб и дали искат те да бъдеш на сцена. И това е момента, в който ти просто трябва да игнорираш тази идея и това нещо и да ги убедиш, че ще се забавляват и да те приемат. И, Точно така. И Да. накрая много голяма част от ситуациите винаги успява да се случи, но в началото винаги ми е много трудно и притеснено. Но това, което аз много бих научила от теб, не само нали, като певица, а просто като човек, който успява да разпознава другата музика и да създава платформа за хората, които искат да слушат музика и да ги образоваш чрез музика и да им показваш музика, независимо дали е като водещ на предаване или като човек, който организира фестивали. Това е изключително мащабно нещо. На мен ми е много трудно да се направя един концерт, а това да организираш цял фестивал. Още си млада, ще Благодаря. обръгнеш. Но въпреки това ми се струва безумно трудно, защото организацията на такова събитие е изключително сложна. Така е. И е много впечатляващо, че толкова години наред това се случва и е успешно и достига до много хора. И, например, аз трябва да ви кажа, че аз съм един много мързелив слушател. Нали? Един истински човек, който истински харесва музика, обича да слуша музика, той си я търси, проверява, търси на различни места. Едно време нали, е било в музикалните магазини, сега в платформите и търси музика и така стига до музика и я показва на други хора. Аз съм много мързелив слушател. На мен трябва да дойде да ми бъде дадено в ръцете и някой да ми го даде, за да го слушам. Така че аз съм благодарна точно на такива хора като теб, които ми позволяват да точно така ми смилаш. Заповядай на Пловдив Джаз Фест. С огромно И удоволствие. вие също заповядайте от 1 до 3 ноември. Страхотни артисти, ако ми разрешиш, ще ги кажа. На всяка цена. Аз ще държа дори Бобчев и Преслав надалече. Да. А не бе, вземи ги. Ще ги взема на краишка да не щурмуват сцената. Значи, сега да ви кажа, че на 1 ноември започва 10-то издание на Пловдив Джаз Фест. Ще може да видите и чуете един от най-добрите европейски джаз тромпетисти. Това е Тил Брьонер. Наричане, между другото, европейският Чет Бейкър. Той, освен всичко друго, може и да пее страхотно. И е страшно елегантен мъж. И отгоре на това фотограф. Втората вечер може да чуете един от българските барабанисти успели в Европа, Мартин Хафизи, който идва със своето трио, но заедно с него пристига една изумителна украинска джаз певица. След тях са 5-кратните носители на Грами, създатели на Снарки Папи. Една много фънки група. Мисля, че много ще ти хареса това. Аз много ви харесвам. Това са Майкъл Лик и Бил Лоуренс. И третата вечер е вечерта на джаз легендите. Пак Грами носители, но какво значение има дали са Грами носители, когато на сцената са Джо Ловано с неговото трио и най-последният му албум, издаден за ECM Records. А след него е виртуозният джаз-китарист Майк Стърн, заедно с неговата съпруга Лени Стърн, която също е китаристка и чудесна певица, а до тях застава един легендарен барабанист, джаз-барабанист, Денис Чембърс. Това е много И след това джем сешени в Бибоп кафе. Където задължително ще ми намерите саксофонистите. Сигурна съм. Те от време на време не идват на репетиции, ще ги убия. Казвам, ще правим този ден репетиция. И гледам как тия двамата седнали са отстрани, нещо не искат да ми кажат. Не, такива са като но не ми казват в прав текст и не ми обясняват каква е причината. И в един момент разбирам, че той всъщност има джем сешън.
и те искат да ходят на сешена, вместо да идват на репетиции. Много ясно. Много ми е тежко. Така че Ама съм тръгва сигурна, и че ти ще на дойдат. джемовете. Много Идва и са... на джемовете. Аз от време на време ходя и ги изненадвам. Те Ти са би ли много пяла приятни. джаз? Аз съм много лоша джаз певица, трябва да знаеш. Аз ще Чакай се опитам, сега, аз това ще не е пробвам, вярно. но съм много зле. Добре, ще обмислим нещо за следващата Добре. година. Доколкото Добре. знам, още в отговорност. тайландския ти период има един опит с Точно джаз, там нали? пеех джаз и оттам знам, Да. че не мога. Не. Това е много Това финна трябва да се провери. музика. Много е финна. Не вярвам, че не можеш. Няма такова нещо. Ами смятам, че това... А може да не искаш просто. Това Не, е друго. изобщо не искам. Аз имам страшно... На мен ми харесват много... Аз не съм фен толкова на бързите джаз стандарти, колкото На баладите. Да. Много. Мен, ако ме остави, да, Харесваш ще пее ми. само трагични, Балади. баладични песни, където просто пълно трагедии. Да. Най-обичам тях и обожавам просто Били Холидей, нали, и всичките и трагедии. Много го харесвам. Но там трябва да имаш наистина много голям контрол върху емоциите си и върху цялостно върху самото ти пене и всичко да е много, много добре дозирано, много добре премерено. Аз мисля, че много често не мога да се овладея и не мога да минавам някакви граници. Смятам, че наистина трябва да си много, много фин, за да го правиш. Затова много обичам да го наблюдавам. С удоволствие бих се пробвала, но нищо не обещавам. Но много бих опитала. Ще продължим този разговор Добре. след това. С огромно удоволствие. Ама защо? Продължете го сега. Това е идеята. Вие да си говорите. Моля. Защо да Ами не не, се това, роди което тук аз едно искам да взаимодействие? кажа, че понеже беше споменато името на Били Холидей, не знам дали сте запознати с нейния живот. Той наистина е много тежък. Тя на 9 години и 10 е била изнасилена, после става проститутка и на 15 години е принудена да отиде да пее в локалите, за да спечели пари за майка си, която е умираща в този момент. Тя тръгва и пее и успява да убеди единия от собствениците, че може да изпее една песен пред всички. Застава в този локал, изпява тази песен и тя в биографията си, която се казва Леди пее блуз, казва: игла да беше паднала, щеше да се чуе, защото аз мога да изпея най-добре 3 думи. Смърт, любов и болка. Защото съм ги преживяла. Ето това, което казваш, е много важно, че го можеш да не се овладява, защото тя не се овладява, но изпява точно това, което е вътре в нея. И затова не ти вярвам, че не можеш да изпееш. Като споменаваме Били Холидей, не може да не си спомним, че джаза и музиката винаги са били изкуства с социални Точно послания. така. Какво става с музиката като социално послание днес? Губи ли си тази роля? Аз не мога да кажа, защото нашата музика основно е нещо подобно. Нали, ние имаме една песен. Имате една любовна песен. Една да, любовна другата, песен, първата. И оттам нататък вече всичко друго е много далече от най-близките песни до любов, които могат да бъдат интерпретирани, са всъщност песните, които са от теб самия за теб самия. Това, как, нали, аз имам много такива... И към съня, нали, защото, както знаете, аз страдам... Не, може изобщо да не знаете защо да знаете, аз страдам от много голямо безсъние. Предполагам и много хора в днешно време и затова всъщност имаме много голяма част от... Имам 3 песни за безсъние, специално свързани. И много голяма част от тях всъщност са по-скоро за вътрешната ти борба с самия теб. И много по-малко от тях са, не знам, конвенционални би го нарекла, което може би е голям проблем. В началото си мислих, че не искам, сега просто мисля, че не мога. Май е така. Така че аз не съм точния изпълнител, който да попитаме за дали това се е загубило, тъй като аз винаги съм черпила вдъхновение специално от проблемите в живота си. А може би точно за това си точният изпълнител, защото до кога ще се притесняваме, когато се отличаваме от общата картина? Нали? Няма... Боже, никога всъщност... Може да си смотан, но по-добре да си различен. Нали? Да, аз винаги съм се... Никога не ме е било...
Никога не съм мислила, че е проблем, че съм била по-странна и по-различна всъщност. Винаги от дете се бях наобратно, все да съм напук. То даже не беше с цел да бъда напук. И никога не съм искала, най-много ме е плашило да бъда част от тълпата и да приличам на всички останали. Всъщност винаги това ми е било много някакси страшно и ме е плашило. То всъщност това е най-хубавото, според мен. На Когато мен, става дума за един индивидуален артист, който застава на сцената и изпълнява своя музика по свои текстове. Това е най-хубавото. Когато се умееш да се доближиш истински до самия себе си, без това да бъде парадно, без да се взимаш на сериозно. Но пък сериозно да си вършиш работата, защото това е изключително важно. А пък иначе по отношение на социалните послания на музиката, музиката така или иначе в същината си тя е глас. Тя е наддаване на някакъв глас. Дори когато става дума за един личен екзистенциален проблем, за който стана дума, това пак е социално явление. То пак е свързано с обществото, в което живееш. Защото всичко, което е съвременната музика и музиката назад в историята, тя е отражение на времето, в което се е появявала. Музиката е огледало на нашия живот тук и сега. На всички значими такива събития, които ни сполетяват от личните ни до социалните, до световните. Колко много се промени музикалната сцена по света и в България след пандемията. Това е рефлексия именно на едно много тежко социално преживяване за всички, за цялото човечество. И след пандемията мога да кажа, че аз, например, се радвам, че много голяма част от младите артисти намериха в себе си дързост, спокойствие да се изявяват. И сега има много готини песни и много хубави музикални събития, концерти и така нататък. Благодарение на това затваряне, благодарение на това, че ти, когато беше затворен, всъщност намери в себе си една креативност и се изяви. И в затварянето може да има положителни неща, но ние държим да сме отворени, затова ще съдействам на всеки, който би желал да зададе въпрос в финалните акорди на този разговор. Бих се приближил до вас. Някой изявява ли желание? Кой? Чух ли някой? Не искате ли да зададете въпрос? Песен? Песен. Песен на концертите. Нека някой да се включи. Това винаги оживява разговора. Имам познати тук, имам и непознати. Аз предпочитам непознатите да се включат. Ето там имаме един престрашил се. Къде? Да. Ето, заповядайте. Здравейте, много ви благодаря за дискусията. Много красиви неща говорите и реални. Но също както още един артист бих искала да ви попитам какъв е компромис или компромисите, които никога не бихте си позволили да направите, било то в формация или в някакъв конкретен проект? Аз много компромиси не бих направила. А и от друга страна, като се замисля, неща, които съм виждала като компромиси в един етап от развитието си, после не са се оказвали компромиси. Човек трябва наистина много сериозно да изостри сетивата си, когато създава нещо и да бъде отговорен за това нещо. Защото понякога се налага да преминеш едни свои лични граници и предели и след това да осъзнаеш, че това не е компромис. Това е следващата ти стъпка. Така че сетивата много силно изострени към всичко, което се случва и най-вече към самия себе си. Това, което ние всички по един или по друг начин правим компромиси. Няма как да живеем в света, в който живеем, без да правим компромиси. И да успяваме и да комуникираме с хората около нас също, без да правим компромиси. Въпросът е да не правим компромиси с неща, които са изконни наши ценности. Защото в един момент това ще те настигне и ще има просто ще има някакъв друг резултат и ще избие в друга посока. Затова просто не бих правила Аз не правя компромиси с нещата, които са ми принципи в живота, но правя компромиси
толкова много други неща, с качеството на музика, с цялата ми група. Въобще с толкова много неща правя компромиси, но с нещата, които ме оформят като човек, който съм вътре в ядрото ми, с това не правя компромиси. И хората, които правят компромиси с това, то просто личи в последствие и те самите не са доволни с него. И често, примерно, някакви хора казват, че даден артист, примерно, се е продал или нещо от сорта. И аз седя и си мисля, ама вие знаете ли всъщност какви са били неговите цели и той какъв човек е бил, че да кажете, че той се е продал? Може би това са били неговите ценности, неговите желания, неговите очаквания на всеки един човек. Така че просто според мен е важно да се правят компромиси, но не и с нещата, които са ти истински изключително важни. Трябва и това, като всеки един човек знае за себе си, кои са тези неща. Един разговор за изключително истинските и важните неща, тези с които не бива да правим компромиси, и за малките компромиси. Разговор за цената на успеха, за Пловдив, за енергията на музиката. Изключително много ви благодаря. И изключително щастлив се чувствам да говоря с вас. Мирослава Кацарова и Керана. Благодаря ви. Много благодаря и аз за вниманието. Много благодарим.